you remember everything you learned in my class? Yep. Nope. What class? Hey guys, do you remember everything you learned in my class? Yep. Nope. What class? Hey guys. Dane. Što se zabavio? Не знам. Малко се бях стикнал. Някога знаеш и нещо е. Giving Kulua, Pakistan game. Just know that if you cry, it doesn't go away. Аре, Ляне, не умира този път. Слабак. Аз ли? Къде е другия педал? Отключи една врата и где това намерихме? Бам и бам. Охо. Още... Ей, знаеш какво е станало? Пак това с някаква лупа, имам 4... Скъпо ле там, скъпо ле. 50 всяка. И църа, я какво си имам? Имам 4 такива. Тук подминам някаква година. Къде си е, Ляне? Да, изхода. Я гледа, бе! Ко бе? Ко е това, бе? Имаме 7 маски. Моля го фърля. Не знам. Не мисля всъщност. Само добре. Добре, каква е идеята на тази тапня? Да ти кажа ли? Па хубаво, не казай. Еще една голяма жена да гледа. Еще една голяма жена. О, вау! Имаме 7 навънка. Какво правиш? Добре, просто го ебо така ли? Чай, стой така.
Аз го снимах в момента. Live cigarettes. Лайф си. Това има ли някаква стойност като скрап? Не. Не мисля. Кой е тебе? Бега! Внимай само. Какво става по изкарано? Не прое. Това ли е цялата? Ми шапром или не? Шапром. Ще праш ли? Шапром. О, Къде? Да пък. Това. Станам. Такова ще чум. Тук не ще чум. Какво стана с бебето? Не знам, май го изпуснах. Изпуснал. То май влезна само. Сега, навънка ли ходим ли да сме тук? Колко маски имаме? Милям вика 7. Ми всяко 50. Не я дръж на лицето, не я дръж на лицето. Оле. Аре! Мама, чакай си на маска. 10 години имаше да избягаш от хуй. хуй. Браво, хуй. Мисля, че бебето ще наубия, ама не. Бебето може да не убие. Още се чуда ли ти каже или го паза за кога трябва. Навсякъде ли го има това бебе? Не знам къде се спал. Това ни беше последния ден, Да. Принципно най-вече в пещерите. Има още. Като питам има ли нещо в пещерите, мълчиш. Ко мълчи, бе? Ко мълчи, бе? Уй. Охо! Фак. О, фак. Но ма дразна тия пещери. Що, бе? Айде да се знам. Гея, къде? Ей, ти си ранкътнал, бе. Вече не си интерн, вече ти пише, чакай. Парт таймър. Промонтна ли си това? Не, имаш една значка. Какво ми пише? Пише парт-таймър. Айде, да го дукаш, ти още си интерн. Майната ти. О, фак. Чай, стой заедно. Не го педала как наследва. Вече, опа, маски. Пакът, само маски ще. Не, ице! Какво? Нищо. Малко ме остави сам. Ако се заслушаш, може да чуеш пчелите в него. Тук има капан. Чай, че Уилям Афтън идва. Чай, че... Не го педал. Какво, като сме двама няма да атакуваме, ако сме един? Да. Бас. Ой! Моля да... Мога.
А, там долу има някаква сина. Къде сте? Опа, чак. Наляво да тръгнат. Охо! Картина. Хице! Фак, пича, къде сте? Не знам. Май сме долу малко. Бучера. Да, идвай. Чакай малко. Май ма гони. Тебе ли? Даме. Идвай. Къде си? Отляво на асансьора. Мама ти дева. Опитвам да дойда. Помощ, затворя съм на една врата. Чай, че педала звъни. Ох, дева, на къде бе? Гей. Какво бе? Какво да кажа? Няколко пъти ти казах бе. Това е жълта врата бе, знаеш колко жълти врати има? Какво? Това е човек. Да. Жълта врата долу в ниското. Ляво на главния вход. Чакай сега. Не! Добре. Виж ли го на къде слиза? Не. Нема. Аре, бълня. Апарат? Бати лабиринта. Върви се през асансьора. Там наляво. Еляне. Чакай. Къде си, бе, брат? Стигам до някъде. Ти си умрял, предполагам. Да. Капан. Както винаги. Чакай малко. Мисля, че те намерих. The fuck? Илян! Какво правим? Пиксагън. Мап. Опа. Иляне! Иляне. Ще дойдеш. Чакай да нанесем чук. Дойдеш. Мама ти мръсна. Взяли го кой скара? Ако прекарам през капана, няма да... Мама ти. Welcome to London. Аре. Аре. Останавай, Бе, капан. Просто си, бе. Какво просто съм? Аз си върва, тъмън да го мина и защо. Знаеш колко те чаках на една жълта врата? Знаеш колко жълти врати има, бе? Една. Не. Друга не видях. Ти не, ама аз да. Бак. Педераст. Това не беше последния ден. Педераст. As you have not seen the profitable performance has been used to boast. Welcome to our disciplinary software section.
Welcome to your This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep. Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer. This will be a great asset. Great asset to the company. Great asset. Great asset. Great asset. Нещо. Някой вижда ли мъгла? Ага. Виждам мъгла. Тук виждам хода. Си начукате графиките. И там се махна. Не, няма нищо. Ице, виж си го на тик-так, бе. Няма го взимам. Взимам го или не? Ами не знам. О! Знаеш, че с лицето намерихме сетиш тик-так, бе. Ало. Къде сте, педеруги? Знаеш, че намерихме сетиш тик-так. Къде, бе? Бомбончи. Ей, няма врата. Бе. Да взема ли Къде сетиш? ще ви? А? Да взема ли сетиш тик-так? Къде, бе? Е, тука, бе. Аха. Ага, ама, виж. Пише апарати си. Я да видим. Апарати си. Вау. Като папарати си. Между тук, паре. Тук какво? Не ги остави тук, бе. Отвън имаме повече от 118. Ма нататък е много квота. Къде? Ява. Натам? Насам. И насам. Да, бе. Ява, бързо е. Бързо е. Ява насам, бе. Ява, бе. Добре, бе. Мастер бит. Педараст, че казваш? Бе. Забрай, бе. Мама, че... Тук има апарат.
Opa! Opa, ti su ne zatvorio vratata. Opa, to je naše vrata. Ništa. Želiš nešto zgoditi? A, vidi se znaš, čekaj, prvo puskaš muzika da se dviži dvojno pogled. Hehe. Znaš, tako sve zakleštenje. A međunjak. Tvoj nik. Ne, pardon. Aha. Ajde, sad O, Toma, hvala. A ne moram sve. A, ti se javili na tome. No, koliko imaš je? Нали, един главан. Сяо. Само да кажем, айде. Абе, това май не е път. А, вижте, двигател. Ключ някой. Да, чакай. Това си яке. Аз искам бих включил педал. Трябва съм жития в лицето, трябва съм жития. О, фак. Изгубихме ли се? Не, бе, желета ще кажеш къде сме дошли. Да, бе. Ти малко музика, бе, маестро. Kad казаш или? Маестро, музика. А, така. Дава малко тъпк. Дой. Ево така може и Не нагоре, бе, не нагоре, бе, нищо няма нагоре, бе. Както не нагоре. Аз съм на Напълно. Еми, идва. пара път. Добре. Колкото и да не се иска, ще да се прави. Гледате ли сега, гледате ли сега? Ай, че Паркур мастър. Tu са. Така. Паркур мастер. Чакай, Иляна. Айде. Еее. Бас и лесен скочи. О, впажен. Знаеш, че и жилета могат да скачат. Парапет. Добре. Опа! Така ли си свърши всичко, Иляна? Чакай. Разсейвай го някакси. Бързо, привлечи Как да го. го разсивам? Бързо! Но той идва за тебе. Илянка, О, беше ми приятно. така ли? Няма да стане. Няма да стане. I'm still Съм пак. Майките, ти къде на закара? Това си просто съм. Добре, Няма ли да стане, или не? кое да стане? Няма ли да стане? Не знам. Вежелец се пак. Опа, браво на него. Опа. Виждам се.
Bate, sobe. Bate, só bate. Моква. Берите не могат да скачат. Жилетата могат да скачат. Браво, Не негри. игри. Довиждане. Тръгаш ли? Беош ли е? Собак. Мишката спря не работи. Мишка управлява. Собак. Правим сега с мегма. Аре, бай от мене. Баба ма чака за Анмам и кинаха чака за... знаеш какво. Не, яш ми хуя.